Госпожо председател, господин Богданов, доколкото се обърнахте на сравнително коректен език, не много присъщ за парламентарната ви група към мен, и моята реплика ще бъде съвършено коректна. Ние разглеждаме на първо четене проекта ви така, както сте го внесли, и там четем думата провеждане. Редакциите на комисията са за второ четене. На първо четене ние разглеждаме вашия проект. Това, че се позовахте на становище на комисията, всъщност издава скрито съгласие с аргументите ми против замяната на думата насърчаване с думата провеждане, но ви уверявам, че това е най-малкият проблем. Целта до 2020 година да постигнем 1,5% от брутния вътрешен продукт звучи много обнадеждаващо, но имайте предвид, че 1,5% е едва 50% от стратегическата цел, заложена от страна на Европейския съюз в стратегия 2020. Там процента е 3. Представете ли си една България, която гони конкурентно способност в рамките на Европейския съюз, сама си поставя цели едва на 50% от целите, заложени в стратегическия документ на Европейския съюз. И забележете, нямате съгласие вътре в коалицията дори за тези 1,5%. Нямате становище на Комисията по бюджет и финанси. Нямате подкрепа на ресорния министър. Прав е колегата, че подобен род устройствени закони е добре да се внасят от Министерския съвет точно по тази причина. Защото в противен случай се създава усещане, че се занимаваме с едно изменение на закон, от което нищо няма да последва, просто за да обслужим законодателната суета на един или друг коалиционен партньор. Благодаря за вниманието. Трета реплика.